Имаме ли зрител? Добър ден. Добър ден. Кажете. Добър ден, господин Ангелов. Да. Виждам надписа, който фигурира пред екрана ми. Секунда да намаля телевизора, много се извинявам за стрес. Не мога да се съглася с това, което е написано, за това, че господин Сидеров не мога да го сравня с джудже. Нито политическо, нито каквото и да било. Той е човек 1,65, колкото съм аз. Плюс това за мен той е много ерудиран човек. Той е голям политик и не бих могъл да го сравня с нито един от нашите политици. Дори господин Балевски, вашия шеф, спомена, че Сидеров е голяма личност и е голям оратор. Балевски? Така, да, кажете, отговарям ви. Не, Балевски няма тук, господине. Има. Той не е господин Симеонов, а е Балевски и е в село Бутан. Чичо му ви казах много пъти по телевизията, е Кръстю Балевски, председател на Окръжен народен съвет във Враца. Аз съм от тука и така, че той името му е господин Балевски. Но това е между другото. Имате предвид Валери Симеонов? Не, сега разбрах. Симеонов е Балевски, както и да е. Господине, не съм го наричал аз Волен Сидеров джудже, а са го наричали моите зрители и обаждащите се. Вашите зрители са, знаете кои. Много жалко за тази телевизия, която аз... Кои са нашите зрители, кажете? Да, бивши ченгета, бивши хора на БСП и настоящи. Знаете кой спонсорира тази телевизия? Това е Трактор, как е тръгнала, как господин Балевски създал тази телевизия. Не искам да го обиждам, защото все пак той вижте... И тази телевизия единствено ми дава възможност да изкажа моето лично мнение. Вие, господине, намеквате за някаква връзка между Алексей Петров и телевизия СКАТ ли? Да, намеквам. Няма такова нещо. Няма такова нещо и... Няма такова нещо и никога не е имало. По същество. Няма такова нещо и никога не е имало, господине. Няма такова нещо и никога не е имало. Нищо. Нека да го искам, но аз го чета в интернет на много места. Вие може да четете, че Земята е плоска и че скоро време ще излезем извън Слънчевата система, но... Предполагам, че и на... Това нека да... Но аз искам да ви кажа, аз самия никога не съм наричал Волен Сидеров джудже. Моите зрители са го наричали и аз по този начин не искам да се обижда джудже. Моля? Обидно ми е да го чета, казвам това, което е написано. Представете, на мен ме е обидно, и на мен ме е обидно. Тоест, и мен е нещо... Да, обидно е, защото тая личност не заслужава такова прозвище. Това си е ваша работа. Аз много отдавна ви помолих, нека тази телевизия да бъде по-коректна, за да бъде така гледана и да не бъде критикувана. Както виждате... Господине, какво общо има тук? Какво общо има тук телевизията, след като зрителите се обаждат и го наричат джудже? Наричат, аз ви казах кои го наричат. Ченгетата и хората, които са били облагодетелствани от властта и от настоящите и прежде настоящите, които... Аз пък мисля, че тези, които са зрители на телевизия СКАТ, са българи, бедни хора... Повече такива се обаждат. Да. Ясно. Но все пак искам да ви кажа, че никой от телевизия СКАТ не е наричал Волен Сидеров джудже, а зрителите са го наричали. Аз не искам по този начин да се обиждат джуджетата. Не мога да щитавам толкова, даже аз се отправям към него толкова упреци, колкото едва ли някой друг. Да. Но ако го одобрявам неговото поведение, одобрявам го само заради това, че той не дава възможност да се върнат прежде управляващите БСП и ДПС. И затова аз искам тия хора да бъдат изхвърлени на бунището и не виждам друго спасение. И затова му прощавам за всички такива грешки, които е допускал. Господине, ви имате правото да прощавате. Имате правото. Сега дали имаме зрител? Добър ден. Така, нещо да реагирате или? Трудно ме. Човека сигурно се е прав за него си. Да. Всеки може сам да решава. На мене, пак повтарям, липсва ми този приятел Волен, чудесен журналист от Монитор. От навремето. Да, дали имаме зрител? Добър ден.